Подуване, тежест в кръста, умора, а изследванията уж добри. Това обаче беше истината. Българите просто вече не издържаха натоварването. Живеем забързано. Сол, кафе, малко вода, постоянно седене, бъбриците ни филтрират по 150 литра кръв на ден. А ние ги караме да работят без почивка. И после се чудим защо се подуваме, защо се чувстваме тежки и изморени. После попаднах на Уро Виталис от билкова лечебница. Формула за скоприва, бухарче, червена боровинка и магнезий. Никаква химия, никакви странични ефекти. Просто билки, които помагат на бъбриците да си вършат работата. След първата седмица подуването намаля. След 10 дни уринирането се нормализира. След месец вече се чувствах лек, спокоен, без онази тежест. Не очаквах чудо, просто исках да се почувствам нормално отново. И го постигнах. Сега ставам сутрин без подпукнало лице, без болка в кръста и просто си казвам: трябваше по-рано да се погрижа за това. А ако усещаш същото, не чакай. Бъбриците не спират да работят за теб. Помогни им на време с Уро Виталис от билкова лечебница. Чист билков състав. Реално облегчение още след 10 дни. Поръчай сега и почувствай лекотата отвътре, като последваш линка в описанието.